Дай, сега ще подреждаш мозайката. Да, искаш ли едно коти? Дай, те ще ги извадим, защото вчера сме забравили. Издърпай го. Айде, дърпай. Опа! Айде, още едно последно. Още едно последно. Заповядай. И го издърпай. Браво, Тошко. Я ги дръпни така. Опа, издърпай ги. Гери, ти приключи ли? Приключваш вече. Добре, ти си правиш второ герданче. Добре, направи си герданчето. Чакай, ще ги дадем на Тошито сега. Тошо, и давай. Да довършиш котито на Борислав. Извади си ръката, така дръж, ти по-удобно. Ние ще четем. Искаш ли да четем? Я? Къде е Еми? Дръпни я надолу. Пазарува. Пазарува. Да, дърпай надолу. Дръпни надолу. И готви манджа. Дръпни надолу. Браво, Борко! Браво на Боби. Точно те. Дръж с тази ръка, защото са мести. Да не са мести. Добре, Боби. И аз сега тази трудната задача. Да, с този сортер. Ама ти можеш, нали? Ти можеш. Борко, можеш. Айде, давай моето момче.